ішкі асам дыбыстар и днесі штеп кажа един елементарен трап нещо. Значи за начало ще ви трябва кукъм, пажина, стик пистън, някакъв блок за строение, редстоун, редстоун торч, кофа слава и репитър. Не съм сигурен, но мисля, че и репитър ще ви трябва. Така. За начало слагате, опа, тук грешка направих, съжалявам. Мисля, че... Чакай са. Те, едно, две. И да. Слагате, трябва да се опъне. Е така, но на нас ще ми трябва отгоре, не отдолу. Секунда само. Time set. Нова. Да стане ден. Виждате хубаво. И ето, трябва да го опънете. Това е просто един елементарен трап. О, да. Забравих, тук долу не трябва да има нещо. Ето готово. Така, какво правите тук? Слагате един торч и два блока. Опа, тръгвате тук така. Може и без така. Направо ето тук. Това е елементарен и много гаден трап всъщност, понеже бързо умирате. Ето и тук също, повтаряте. И ето така. Сега, примерно, закривате ето тази част. И ето... Ей тук. Слагате... Нещо такова. Опа. Тук слагате по земята някакви... някакъв блок, нали, да не се различава. И вижте. Как бързо паднах, но не е готово. Прямо слагате лава. Айде. А, ето. И вижте сега. Примерно е time. Time set 9000 примерно. И аз не съм направил настройките на ярко. И не виждам нищо действително. Какво е скрито. Съжалявам. Това не съм го скрил. И не виждам нищо. И си хоря, ходя. И падам в лава и умирам. Действително. Със секунди статио нещо. Ако не бъде забелязан на време, няма измъкване. Ето вижте. Много бързо нещо тръгва и направо падате вътре. Ако се усетите, ти може да стъпите. И да се го прескочите, ама едва ли. И това беше от мен Дъбстър. И ако искате отново да ви покажа някой друг туториал или нещо. Урок нещо за нещо, което искате да научите как се прави. Пишете ми DLC или коментари. Ще го направя, ако знам естествено как да се как да го направя. И това беше от мен. Чао!